Какви ли не чудеса сте виждали, уважаеми зрители, но по-диво и по-загадъчно място от нашият роден край не сте срещали никъде. Тук и най-обикновените природни явления, каквито са мъглите, гръмотевиците, дъждът, снегът. И най-простите истории носят нещо странно в себе си, изпълнени са с неяснота и тайнственост, като лицето на кадъна, което никога не можеш да видиш цялото, а виждаш само очите. Някой нарича този край Бермудски триъгълник, където изчезват предимно кораби и самолети. Тук и най-обикновените неща могат да изчезнат, по необясним за човека начин, без да оставят никаква следа след себе си. По повод на изчезването на едно мюре на име Павлето, сме поканили нашите гости в студиото. Хей! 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 Уважаеми телевизионни зрители, преди да видим историята на прочутото мюре, нека погледнем архивни кадри от фонда на телевизията, за да видим кои са нашите герои и по какъв начин точно преди една година влезнаха във вашите домове, преследвайки един зелен таралеж. Както видяхме, точно преди една година вие бяхте последите на един изчезнал зелен таралеж. Точно. А сега сте тук, за да разкажете историята на изчезналото мюре Павлето. Точно, Павлето. Което, между другото, предизвика много сериозно отражение в медийното пространство, така беше. Така е, така е. И така, момент. Къде и как се случи всичко това? Веднага ще разкажа. Аз сега, ако трябва, веднага ще разкажа. Моето мюре, тихо, ай кажи ти. Не пак, мое бе... Негово е мюрето, той да каже. Пак, че съвсем... Значи, та. То за моето мюре се говори, че из целия ни край. Да, някои дори ме предлагаха, имаше ловци, които ме предлагаха големи суми за него. А той даже не искаш и дума да се отваря за продажа. Абсолютно. А други пък ме подманваха с замяна на чисто породни ловни кучета. Но аз, разбира се, категорично отказах. И добре, че отказа, защото сега кучетата са си при мене, а него отвиняха. То куче може лесно да се обучи на лов. Обаче, мюре... За диви патици никой не може да обучи. Това е дарба. Как изчезна мюрето? Аз, като тръгвам на лов и вързвам за плавника на мюрето фитил от газена лампа. Сега това го правиш, защото фитила, нали, широчък и няма да убива на мюренцето на плавника. Взимам, значи, аз турбата от язвеца, дето го убих миналата есен, защото в нея поставям мюрето. Ама го слагам така, че главата му да остане навън, за да може да наблюдава света. Е, кой има толкова да гледа, ама... Тя, дали, така ли? А на вас, че в турбата му има хляб, лук и сирене? Не! Хляб, лук и солена сланина, дето я прави жена му! За какво обаче? За какво? Как за какво? Аз опере два патрона. И от мен един. Аз моите ги... Един, ама за два. Добре. Аз моите патрони ги изтрясках... Дай чантичката, чантичката. Е, чантичката си. Чантата, добре, чантата. Дай да видим. Кой каза хляб? Аз. Аз. Позна. Кой каза сланина? Аз. Позна. Така. Кой каза... Това... Това никой не е казал. Опа! Никой не позна. Значи за мен са патроните. Ай, отиде ми чантата. О, пей, чантата. Гледай сега. Чала. Сега. Тази чатчика, може ли аз после? Ало, колеги от апарата, да чувате ли? Някаква музика се чува тук в студиото. Духова, да. Духова е.